Kia Rio 1.4 бензин. Лети джанти с хубави летни гуми. Двигателя Мърка работи много добре. Изпънато е в линия. Има дори теглич. Штората в багажника има. Тавана е в перфектно състояние. Салонът е здрав. 210 000 реални километри. Абсолютно реални. Климатика работи. Духа много студено. Два ключа. MP3. USB, AUX, изводи, къп холдери. Шофьорската седалка е здрава, никога не е шита или правена. $215 464 км. Таблото не е надрано. Чудесен автомобил. За градско и извънградско шофиране също става. Икономичен, евтин за поддръжка. Докато е налична обявата, автомобил е наличен. Докато е активна обявата. Съдействие при регистрация в КАТ. Продажба с фактура. Транспорт до всяка точка на България.